Кръшчим, защото в София започва международния свинг фестивал. Него участие ще вземат танцори от над 30 държави. Нашият репортер Валерия Кръстева реши да се потопи в тънкостите на буги-вуги и Чарлстън и сега ще ни пренесе директно на дансинга. Здравейте, колеги! Както сигурно може да чуете, тук е доста шумно. Намираме се в НДК, в сърцето на София, което вчера бие в свинг ритъм. Причината е свинг денс фестивала, който от 1 до 4 юни ще събере стотици танцори от над 25 държави. Какво точно ще се случи до 4, сега ще разберем от организатора Явор Кунчев. Здравейте! Здравейте! Всъщност държавите са 37. Танцуващите са около 500 към момента. Престигат от цяла Европа, от 4 континента. Това са хора, които обожават свинг музиката, обожават да танцуват на това, което слушате и виждате. В момента се провежда един специален подбор на хората, в коя група отива. 4 дена в София ще има страшно много свинг танци. Включително може гражданите на столица да ни видят по улиците в неделя след обяд, когато ще направим един специален тур. Изобщо за нас този уикенд ще е един огромен празник. Това е страхотно. Нека сега да видим и двама от международните учители. Кажете ни, какво мислите вие за фестивала? It's good. For me, it's my first time here, so... Това е моят първи път тук, така че за мен това е много добре. And so far, so good. За сега съм много добър. It's pretty early in the weekend at the moment, so I will say that things are off to a good start. Още е доста в началото на фестивала, затова трябва да кажа, че за сега всичко е много добре. Защо според вас свингът е толкова популярен, не само в България, явно и по целия свят в момента? Why do you think that swing dance is so modern currently, but not only here in Bulgaria, but around the world? I think it's a great dance, it's a great community, and if you love this type of music, there's no better place to be. Това е страхотен вид танц и страхотно общество, така че може би това е най-добрият начин за забавление. Трудно ли е за начинаещите? Is it hard for beginners? No. It's great. No, I mean, it's all about having fun with people, connecting with people. So there is some technique to have, but this is one of the few dances that you can pretty much have fun as soon as you start. Не, по-скоро зависи от връзката с хората, зависи от техническото изпълнение, но по-скоро не е трудно. Добре, сега ми се иска да ви покажа и двама от танцорите, които са тук, за да направят едно предизвикателство към Деси и Сашо. Ще покажат една лесна стъпка, като начало. Тези стъпки, фигурата се нарича тъктърн и изглежда по следния начин. Деси, Саша, надявам се, че гледате внимателно. Чудесно, благодаря ви. Ето, виждате, хората продължават да танцуват, усмихнати се, тук кипи невероятна атмосфера. Деси, Саша, надявам се, че вие ще успеете да се справите с това нелеко предизвикателство. Това е от нас. Никакъв шанс да се справим с това тежко предизвикателство. Това беше всичко от нас за днес и за тази седмица.